правя чудеса. Повярва нас и сега заминали в пустинята. Дъждът се лее из ведро. Някой кара някой кара колело. Някой кара колело. Някой кара колело. Някой кара колело. Човекът штракна с пръсти, ей така, в океан дълбок върви сега. Кит продава сладолет, ако играли мечка сме. Жираф един видях сега, с вестник под ръка. Дъждът се не чувам. Някой кара колело. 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 Дъждът се лее из ведро. Окей, приятели, да го направим това както подобава, с помощта на някой от вас. Ти, защото много бързаш, заповядай на сцената. Да. Който бърза пе. Супер, справихме се. Може ли да си кажеш името за хората, да разберат всички как се казваш? Рени! Рени, ти имаш като моята ура! Колко яко събрахме се! Сега, знаеш какво правим? Ти в случая си, защото така импулсивно реши да чух твоя глас просто и затова ти изгърмя. Сега твоята задача е много проста. Ти трябва да дадеш кю, трябва да дадеш знак на всички останали, кога да изпеем последната част, която е колело. И тук знаем какво става. Само пазете децата, отпред има деца. Така, твоята задача е с все сила, без микрофон, изкрещяваш с все сила с твоето ръ. А някой каха! И вече всички знаят какво трябва да направим. Готови ли си? Това е твой момент. И след това можеш да потанцуваш заедно с нас на сцената. И да попееш. Каквото правиш ти? Да. Окей? Когато си готова, Рени, много шум за Рени. Когато си готова. Много силно. А някой кара. Не. Трябва много силно. Това е такова читинг. Трябва много силно. Знаеш какво? Затвори се очите, е така. И просто го изкрещи. А някой кара! А някой кара!